Къде да се скрием? О, на. Искам аз да съм той, където бива. Ще издирна главата. Ера, бързо. Бързо да се скрием някъде. Къде да се скрием? Ела при мене, къде? Отгоре на къщата да се скрием. Къде си? Ела при мене. Отгоре на къщата. Върни се. Тоест, ела долу. Идвам долу. Виждам те, чакай ме. Не мога да чакам, ще загуба време, има 34 секунди. Бързо. Идвам. I can't Ако believe успееш it. да стигна. Виждаш ли ме зад тебе? Yes, Spooky Bear. О, взимам кеш money. Ай, мак. Екетера, what's up? Yeah. О, чакай малко. О, свърши ли времето? Трябва да се крием някъде. Свърши ли времето? Ела тук, бързо. Какво ще правим са? Но той вече... Ето го, виждаш ли го там? Може за сградата. Притеснявам. Май има тайно място отдолу. Не, няма. Отдолу има някакви тупки, бе. Мога да влезнем отдолу, ама... не е много добро място. Ела, come here right now. I'm so scared. I'm so scared. I'm the manly man. I'm the sigma of the alpha. Това ще го изяде със сигурност. Идва към нас! Чакай! Той се доближава към нас. Чакай да гледаме. Бързо! Бързо, ей тук скачай. Yes. Представи си, ако падна долу. Добре, ей тук се крием, ей тук в цветето. Окей, под масата е са, аз го гледам. Аз ще го изчезва повече. Замина. Има някакъв на дървото, бате, това ще го вземе си. Виждам го, бе как седи. Ева се пиша просто някакво бекунче. I'm gonna freeze right here. Прилича малко на Слендърмен. I can't get you. Oh, actually no, I'll pass, I can't. Bro is yapping too much. О, къде изчезна това? Къде изчезна бекона? Бекона? Бекона изчезна. Изчезна, верно. Ето под дървото е! Под дървото е! И как седи? Да! Като Слендърмен е. И той даже го виде. Я виж, има 20 секунди. Виж го. Дай да се покажем, той не може да ни хване. Нямаме време. О, no! Добре, бързо. Той ще ме дямай! Той е тук! Той не може да ни види. Аре да си сменим местата, така е малко скучно. Трябва да има контент. Той защото е проверил там, той няма да провери пак. Добре, следвай ме сега. Упси! О, ето го там. Помниш ли ония бата Дейкън, дет беше като Слендърмен? Да, това беше преди 5 минути. Той бата се качва горе и той просто вече е долу и не го виде. Припомниш ми за неща, където са били преди 5 минути. Ние ще бъдем сигмите на криенето. Ние ще го направим. Абсолютно. Даже се О, той се гони някой. О, ми гаш! Лети му косата на тоя. Добре, аре ходим и тук в градинката. Спектейтваш го. Идва към нас! Какво правим? Not good! Бързо, спидран. Оп. Аз съм го играл. Да бъде скачал! Качих се. Кока-кола експона.
Окей, на втория, ела на втория етаж. Там горе чак. Качи се на втория етаж. Не, убиха го. Той се опита да дойде на нашото място и да ни издаде какъв му. Ето. Ме бара. Може да ме види от вендинг машината, от стъклото. О май гаш. Стресирам се. Стресирам се! Бързо, бягай! О, е! Ние сме твърде пробе, човек. Не мога да ни хвана. О, той е лепна. Качинг. Ето ти парички. Уау. Айде се скрием в... Ей, това тук. Ей, тук. О, къде съм? What the fuck? Това е телепортация в тази момент. Да, идвай. Моля, идвай. Аз се това май ще слезе надолу. Не, той не знае как. Не, той знае как, бе. Той падна! О май гад. Бай. Как ме мотна? Бай. Как той идваше при нашото място и просто идва при нас и бата. Той идва пак. Бягай, идва пак. Не трябваше май да падаш. Ема си тъпя. Не, сега ще дойде при тебе. Идва, бягай. Умря. Ела бе, качи се. Падна. О май гад. Не падай. Ти горе ли си? What? Къде съм? Да не се телепортира, аз се телепортира и къде си беше. Без да искам се телепортирах от възглавницата. Нека да го направим, като сме примерно на земята и да сме близки с нещо, може да Аре да ти... Я сега да пробвам. Това не беше честно. Не. Girl, I'm so angry. Сега си ти. Hello.